Ми ги е купила, ама е там. Ей, там по парак. Много се загряват вече. Са ти обади след нея. Не връщават двата. Колко е на тези? Това е седачка. Богородице, прилежно ни не притецем, грешни и смирени, и припадем в покаяние, зовущи из глубини души. Владичице, помози на ни милосердно мълчи, почти ся погибаем от множества прегрешени. Не отврати Твоя рабищи, тя Мои едино надежду има мир. Рождественство сохранила еси, во успени мира не оставила еси, Богородице, представила ся еси живото, мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляешь и от смерти души наша. Господу помолимся. Господи помилуй. Яко святи си Боже наш и Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющиеся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед, Ибо еси спасение рода християнского. Пресвятая Богородице Дево, рук наших дела исправи, и прощение прегрешений наших испроси, внегда пети нам ангелское пение. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святый
на всички. И духовен Твое проклеме глас трети. Господ е моя светлина и моя спасение. От кого ще се обоя? Господ е подкрепост на моя живот. От кого ще се плаша? Премъдрост. Из посланието на светия апостол Павел до евреите, четение. Помнем. Братя, който освещава, щията и освещавания всички са едного, затова той не се срамува да ги нарече братя, думайки, че възвестя името ти на братя си посред църква, ще те възпея и пак ето мене, децата, които Бог ми даде, и понеже децата са участници в плът и кръв, то той много взе участие в същите, че смъртта да порази много, у когото е властта смъртта, сиреч дявола, и да избави уния, които от страх пред смъртта и пред целия живот бяха подложени на робство, защото наистина не от ангели приема естество, а от потомство Аврамово и прие, защото длъжен бе да прилича по всичко на братя, да бъде милостив и верен просвещеник във всичко. Алелуя, алелуя, алелуя. Премудрост просто услышим святаго Евангелия. Мир на всички и духове Твоему. Ще се чете и Светото Евангелие според евангелиста Иоанна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. По това време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи борчи се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше, от каквато болести да бе налегнал. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Смир на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да свише за спасението на наши души, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да по целия свят за благословението на все Божии църкви, за съединението на всички, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За високопросвещение мяш митрополит Григорий, за високопросвещение митрополит Неофит, за честното презвитерство, за дяконството Христа, за целия причи народ, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За православния български народ, за христолюбивото наше войство, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За това село, за всеки град, село и страна, и уния, които са цяля живеят в тях, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За плени за тяхното спасение, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Да се освети тази вода, чрез силата на действието Свето на Светия Дух, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да слезе върху тази вода, чрез силодействие на Святата Прехристена Троица, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде тази вода лечена за душите и телата, прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помоли. Господи,
Господи, помилуй. За да й направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, чрез поръсването и приемането на тази вода на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Да се избавим от всяка скръбня, беда и нужда на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Зашиви, спаси, помилуй, запази ни Боже със своята благодат. Господи, помилуй. Като се спомним с всички свети, пресъда пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. Тебе, Господи. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Син и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл и чуден по дела, създателю на всички видими и невидими твари, Ти пазиш завета си и милостта си към уния, които Те обичат и спазват Твоите повели. Ето защо, за да не ни устрашиш със своя вид, си дошъл в образ на раб да дадеш наистина телесно здраве, казвайки: ето ти оздравя, не дей греши вече. И с кълчица си направил здрави очите на слепия, и като си заповядал да се умие, с дума си направил да види светлината. Ти рушиш основите на вражеските злини, услаждаш соленото море на този живот и укротяваш вълните на бедоносните чувствени наслади. Ти сам, човеколюбиви и царю, който си ни дал да се облечем в снежно бяла одежда чрез вода и дух, изпрати ни и чрез вкусването и поръсването с тази вода Твоето благословение и благословението на това свещено място. О, Владико, молим се, посети благи и нашата немощ, изцели нашите душевни и телесни недъзи, чрез милостта си, по молитвите на Всепречистата Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, чието славно успение празнуваме през тези дни, с силата на честния и животворящ кръст, по застъпничеството на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк, претече и кръстител Йоанна, на светите славни и всехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, на светите и славни великомъченици, на светите и праведни богоотци Йоаким и Анна, и на светите безсребреници и чудотворци, лечители, и на всички Твои светии. Спаси, Господи, и помилуй благочестивия и христолюбив български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, и помилуй високопресвещения митрополит наш Григорий, светия наш синод и всички православни епископи, които верно преподават словото на Твоята истина, и всичкия свещенически и монашески чин. Спаси, Господи, и помилуй всички, които началстват в това село, които живеят тук, които пребивават тук и които стоят тук и се молят заедно с нас. Спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които празнуват този празник. Амин. Дарувай им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служище на Тебе бъди във всичко милостив. Помини, Господи, които ни мразят, които ни обичат, които ни помагат, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помини, Господи, братята ни, които са в плени скърби, и помилуй и тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Защото Ти си изворът на изцелението, Христе Боже наш. Затова слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец и пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Мир на всички. И духови Твоему. Преклонете главите си пред Господа. Нашето освещение на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, се светия и благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже на славата, Отче Вседържителю, Боже Саваот, Ти чрез дървото на живота сред рая си предизобразил животворния кръст, на който Твоят възлюбен син прикован умря, със смъртта умъртви, всичката сила на дявола изтощи, на света живот дарува, а на своята църква подари непобедимо оръжие, освещение, властен покров, крепост във вярата, твърда надежда в спасението, непосрамено упование във вечния живот. Затова ние, Твоите раби, след като даром се удостоихме с такава велика благодат, принасяме Ти слава, благодарност и смирено поклонение пред Твоето величие и умилно се молим. Изпрати сега благодата на Твоя Пресвети Дух, като погледнеш милостивно на това кръстно знамение, което Твоите верни раби направиха от усърдие, твърда вяра и любов към Тебе, като знак на победата на Твоя Син, Господ наш Исус Христос, на свободата наша и избавлението. Благослови го и го освети. Изпълни го с силата на онова дърво, на което бе приковано през святото тяло на единородният Ти Син, Господа нашего Исуса Христа, и дай да бъде знамение страшно и крепко срещу всички видими и невидими врагове, да прогонва и отбива всички дяволски козни и примамки, а на Твоите люди да бъде мощна закрила, утвърждение в вярата, подкрепа на надеждата, победа в борбите и за успех във всички добродетели. Милостно послушай молитвите на всички, които Ти се прекланят пред това знамение, и дай щедро на всички всичко, което биха просили за спасението си. И както чрез кръста си освободил света от осъждането поради греха, тъй и Твоите раби, които с вяра направиха това кръстно знамение, направи с силата на кръста на Твоя възлюбен Син, винаги да бъдат победители на греха. Дай им всички Твои земни и небесни блага. Довеждай винаги чрез кръста всички верни към добро и ги напътствай към получаване на небесния венец. Защото Ти си изворът на освещението и щедър подател на всички блага, и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Господу помолимся. Господи помилуй. Човеколюбиви и владико Господи Исусе Христе Боже наш, молим Ти се усърдно, погледни с милостиво око на нас, Твоите раби, и послушай гласа на нашето моление, което Ти принасяме с вяра, понеже сам Ти си рекал: всичко каквото и да поискате в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено. И още, искайте и ще ви се даде. Заради това и ние, макар и недостойни, като се надяваме на Твоята милост, просим, не се гневи много на нас, нито спомняй нашите беззакония, но като добросърдечен дай ни сега Твоята благост и помилуй нас, Твоите раби, с благодата и щедростите си. Чуй нашата молитва и утвърди нашата просба на днешния ден, в който извършваме освещението на този кръст, поставен с вяра и надежда от Твоите раби. И дай здраве на тези, които тук присъстват, и на Твоите раби Дачо, Павли, Светла, Антон, Васил,
Чавдар, Петър, Тихомир, Ваня, Антон, Милена, Петя, Мария, Людмила, Маринела, Николета, Любен, Марта, Петър, Христо, Минко, Петко, Цецо, Николай, Веселин, Санко, Бебо, Огнемир. На всички, които по уважителна причина отсъстват, за които ние се молим, за нашите близки, благослови ги и ги запази от всяко зло, дай им здраве и благополучие, избави ни, Господи, от нашите видими и невидими врагове и изпълни нашите просби и добри желания, защото Ти си наш Бог и Твоето име призоваваме. Прости нашите волни и неволни съгрешения. Нека Ти бъдат благоприятни молбите и милостините ни пред Твоето владичество. Закрили ни от всяка беда, напаст, скръб и нужда, да прекараме тих и спокоен живот, чист в морално и физическо отношение, защото Ти си Бог на милостта, в Тебе е всичката ни надежда и ние Те прославяме с Твоя безначален Отец и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Благославя се и се освещава това кръстно знамение и този молитвен кът с благодата на Пресветаго Духа, чрез поръсването с тази света вода, в името на Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруяй и Твое сохраняя и крестом Твоим жителство. Вознеси ся на крест Твоею, Христо именитому Твоему новому жительству, щедроти Твоя даруй, Христе Боже, возвесели силою Твоею, православни български народ, победи дая ему настом постани, пособие имущу Твое, оружие мира, непобедимую победу. Рождество Твое, Христе Боже наш, посия мирови свет разума, в небо звездам служащих, звездою очакуся, Тебе кланятися сонце правди, и Тебе ведети с високи востока, Господи, слава Тебе. Дева днес пресущественного рождае и целяве неприступному
Посвещават се и тези икони на Спасителя, на Божията майка, с благодата на Пресвета го Духа, чрез поръсването с тази света вода, в името на Отца и Сина и Света го Духа. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое съхраняй крестом Твоим жителство. Возбранной воеводе победителя, яко избавившися от злих благодарственная, восписуем Ти раби Твои, Богородице, но яко имущая державу непобедимую, о всяких нас без свободи, да зовем Ти, радуйся, невесто невестная. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и Христу и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Владико, благослови. Иже во Йордане крестите се изволиви от Йоанна нашего ради спасения, Христос истинни и Бог наш, молитва ми пречисти и пренепорочни светия Своя Матере, силою честнаго и животворящего Христа, молитва ми святых славних и всеклавних апостол, святых славных и добробедных мучеников, преподобных и богоносных Отец наших, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Амин. Молитва ми святых Отец наших, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, святейшему Отцу нашему Максиму, Патриарху Болгарскому, святейшему Болгарскому Синоду, Високопреосвященному Григорию, митрополиту Ловчанскому, всему священническому, диаконскому и иноческому чину, и сохрани их на многое лето. Благочестивому и православному болгарскому народу, правительствующему синклиту и христолюбивому нашему воинству, многое лето, многое лето, многое лето, многое. Всем зде присутствующим,
всем зде живущим и пребивающим, празднующим святый ден сей, с домом и чадом их, многое лето. С това тържествено многолетие, възлюбени в Господа, поставяме началото на свещеното почитане на това място. Поставихме този кръст и го осветихме, за да се чувстваме благословени от Него и укрепени от Неговата сила. Знаете, че когато в зората на християнството е трябвало да се побеждава тъмнината на езичеството, Светият кръст е бил този, с който са побеждавали християнските владетели и императори, включително и свети цар Борис, покръстителя на българския народ. И през трудни години в името на кръста сме пазили нашата българщина и всякога, когато сме имали нужда от небесна подкрепа, сме се обръщали с думите: огради ни, Господи, с силата на Твоя честен кръст и ни запази от всяко зло. Ние излизаме от нашите домове, прекръствайки се. Лягаме да спим, прекръствайки се. Изпращаме войниците си на бран за Отечеството, прекръствайки ги с кръста Христов. Всичко в християнството е сведено до почитанието на кръста. Това е най-свещеното знамение за всеки християнин и вярвам, че и тук на това дивно место той, Светият кръст, ще бъде на висока почит, за да бъдем всички ние вдъхновявани от Неговата добродетел, съхранявани от Неговата сила и благославени в нашите трудове, да бъдат те успешни, благополучни и във всяко отношение щастливи. Имаме нужда от духовна сила, която идва от кръста, идва от любовта на разпнатия на кръста, от светлината, която Той ни дари. И след като празнуваме тази година 2000 години от Рождество Христово, ето и този надпис също така нека да ни вдъхновява да помним тази юбилейна годишнина и да я ознаменуваме със светли дела на вяра, надежда, трудолюбие, любов към Отечеството и към новото, което идва постоянно всеки ден да ни дари надежда, радост и успехи в нашия обществен живот. На добър час, с Божието благословение и с силата на кръста Христов за много и много години. Такива места да бъдат нашите действително духовни огнища, в които да запалваме нашия огън на вярата и любовта ни към всичко родно и към всички нас. Любовта Христова да бъде за нас сила, утеха и надежда и взаимно да се подпомагаме в пътя напред. Амин. Сега, ако има някои така поздравления от тези, които са се потрудили, защото ние специално ще изпеем сега много елета за тези, които са дарили средства и труд и материали да се издигне това свещено място. Бог да ги благослови тях и техните домове многая и многая лета. Многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, во здравие, во спасение, многая лета, во здравие, во спасение.
Ela tu chcela niekto, ona to pokaže. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на добродивния даруяй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жидел. Спаси, Господи, и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на добродивния даруя и то. В Рождестве девство сохранила еси, по успении мира не оставила еси, Богородице, представила ся еси в животу, мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляешь от смерти души наша. Богородице, Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душ наших. Крестителю Христов, всех нас помяни, да избавимся от беззаконий наших. Тебе подадеся, благодать молитеся за них. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, молите за них, святые апостоли, святые все, да избавимся от бед и скорбей, вас потеплия предстатели ко спасу стяжаку. И благословенная Само аз ли мога? Отгоре само нямаш умрели. И се карам на майка, малко е камо да дойдат ми малко да си викат дивно да идвате при нас. Честно
Там просто толкова време се виждам и за всичко. Да не е твоята чима. Ами аз точно това. Ние ще подават да няма. Откаш валя, сладка е. Да, ще сложа. И е така въша. Как се разтопи? Чакай, аз ще го дам в тази чакай. Лъжичката да вземе това нещо. Я го ближи. Ще искам дойдето има хора, за да има атмосфера. Не е пусто. Откъде го Може ли така малко да... Ще отиваме с дядо Владик. Много се това 250 хиляди лева за 250 хиляди долара да отблъснещи да бъде инвестиция за основателката Ляна Краева ме запишат, аз съм Трябва да стенки малко. Аз го чудах с ръба, не можа да това.
Половина е човек, тотко Божи. Да. Долу.
то, бе, Кирче, дай на сам, бре, камерата. Той не... Дето пие вино ракия. Какво сакаш пък ти, бе? Не, може да не го снимаш, не може. А пака? Знаеш как ти поставя, че свети или не свети? Айде, пе. Пия за парна, айде. Сваля дървата също. Дали ще му кажа ти? Ще намериш има какво. Трябва ли да Българваш и това ме не от всички. Това ме боли, защото не е българ, които че ли. Някак сега сме... Братовчет ми пристигна от Когато влизам пред циганите. ти момче с него Варна му живее. Че ти ги сложиш расото да виж. Той също Сега ме уважават, отивам там и ги черпя. Вчера викам така, да съм изпети, мълчат всички. Викам, дай Боже. А тук на нашите българи, където няма на един човек, аз съм отрасъл сам и съм серак, нали? И съм помагал на всеки един човек. Казвам тук на нашите, всеки така с хихидна усмивка. Кой е циганин? Дали нашите хора тук за... От нея хора са цигани. Защото не е само така. Я дай мъртво. Деднялка? Да. Каква е разликата по... Ако някой не те издейства, пак да Тук съм, аз съм с тях, не съм им помагал и пит пожари, и какво ли не, какво съм могъл да им помагам. За къде го снимаш това, младеж? Днес където няма под нас. Нашите цигани ще така са недоволни, но не може да стане. Служили само цигански. За който се зависи. Не, то постепенно става, защото сега той е менталитет. Аз моята жена я водя 6 години, има още цигански такива, тя е културно възпитана, господин Богдански е познан, нали, и други хора познат. Е възпитана културна, но има си това, тая жичка, разбираш, менталитетът. Да се ядаш. И сега, като си вземе той камерата в Троян, какво трябва да направи? Вади касетата, тъй ли? Еми тя касетата вътре цяла ли? Всеки също. Никой не рече, убий Боже, цигарите, да. Извинявам се. Манастир Славичко капе. Много кайсила има. Заповядайте, вземете по една плоча. Много се обмекнали по моите, ако може, ако обичате, Не, вие ги служете на студеното. Много съвсем ще се стопят. Вземете по една плоча. Нашанско, доброджанско. Много ясно благодаря за Чудесно, сладко, вкусно, любезно, гостоприемно. Тези не са. Ето, това е най-хубавото. Това няма да се размекне. Тук имаше една. Да. това от Русенско. Да не е русенска перла.
Нали? Заедно трябва да се видим. Да, заедно. О, горе така, първа класа. Добре, как се направят? Сега ще ги сложим. Ние тръгваме така и други обекти да видим. Приятна почивка. Все така да се виждаме здрави, щастливи и дечицата да запомнят този хубав ден. И така. Ще оставим тук. Ако има така една кондика на това място, добре е днешната дата да се отбележи, да се знае, че на този ден това и това е станало. Довиждане. Всичко хубаво. Да, продадена е, ама собственикът не е обяснен. То се продава до нас. До нас то се продава на полигонта. Да? Да, не знам. Кръста идва възкресението. Благодаря отново много. Мами на рамчета. Не си спомням за вас. С благодарност. Виждане. Виждане на всички. За хубавия празник ви благодарим. Както вчера беше така хубаво в Троянския манастир, така и днес продължи хубавия празник. Да направим манастира, идваме до тук. Ще идваме на гости, да направим манастира. Хайде, стрет си със здраве и пак така се разбрахме, като отивате към Силистра. Довиждане. Минавайте през Русия. Минаваме. Ще ви донесем и видеокасета. Довиждане. Първа ще има да станем с него да разговаряме. Така. Това е троянска слива. От София. И се канят да пътуват до Слънчев бряг днес. И за тях се притесняваме, викам да... Стига толкова села. Да се отреждаме. Не, аз така ще сложа общо. Да, да се отреждаме, да се хапнат. Много е. Първият повод всички разбрахме, че беше през обед и беше много приятен, предполагам за всички. Така всички останахме удовлетворени от това, което направиха другата страна, пък те пък, доколкото разбрах, са много доволни от това, което ние направихме от наша страна. И тук, според мен, се намират главните ктитори, както каза и написа на картичката ми митрополит Неофит. И в името на бай Петко, Любо, и Веско, Минко, които без тях просто не беше възможно да стане нещо. Тук сме една малка част, разбира се, много други помогнаха за изграждането на Параклиса. И втория повод е също хубав,
да отбележим една годишна от злополуката с щастлив край. И зато искаме да се съберем и да си кажем няколко сладки приказки и да пием по едно питие за здраве. На всички. Да сте здраве всички. Добре. Здраве. Само добро на всички. На здраве. Веско, ти си безалкохолен. Сега ще му направим. Сега да опитаме за здраве, тук сме близко, може да се чукнем. Ами всички малко се чукнем. Гледно е сега ще да се питаме. На здраве. На здраве. На здраве. Той кой е? Той е Ваня. Добре дошли и се радвам на всички, че присъствате на днескашния ден, който беше наистина хубав и който ние го направихме предварително повода, пък трябва да го поддържаме вече. Епархията, те пък не подкрепиха според мен много добре с тяхното отношение, което те се отнесаха към нас. Аз благодаря пак на всички, които помогнаха за Параклиса и за повода пък, който ни събрал, така да направим и да се чукнем за здраве на всички, да сме живи и здрави, да няма никакви происшествия, всичко да върви гладко и да живи здрави децата и ние около тях. Ние ти благодарим много. Благодарим, че наистина се събра такъв хубав. Да, предполагам, че ще събираме и от пътъки на други. Ще е религиозен празник вече, защото до сега в селото не е имало такъв празник. Сбора на козещите ще бъде. 34 години откакто тук съм женена, такъв празник не е имало във връзка с религия. Ми дойде Антон тук да ни убеди. Един художник добър от Силистра и се доказа, просто се доказа кой е. Аз завчера така коментирах, че просто в селото правят бараки. Плачеме се като съседи, как започна, какво прави, какви бяхте когато додохте. Ние покрай вас, но сега вече колко направи. Селото прави бараки от 3-4 години, просто само го прави. На човекът с подръчни материали. Много добре. Аз отново благодаря на всички за моралната, материална и всякаква подкрепа. В името на абсолютно всички, които са тук. Удари на глътка, тига ще ти пресъхна гърло. На здраве, за здравето на всички. На здраве. Енче, ако вече ще се каже, ама здраве, не забрах си висота. Добре, по-добре вече. Минаваш. Аз минавам. Ти може да минеш? Минавам, разбира се. Да, че може да се запишеш. Намираме се в местността Козящица. Това е землището на село Чифлик, недалеко от басейна. Тук господин Антон Димитров от Силистра е построил нещо ново, уникално за нашия край – Параклис. Господин Димитров, какъв беше мотивите ви? Защо го направихте това дело? Мотивът ми първо е 2000-та година от Христа. Второ, имахме един неприятен случай миналата година с сина ни и реших да направя нещо, което да бъде не за мен и за него, да бъде за хората, които идват тук, защото и мястото е чудесно за едно такова хубаво бижу, което ще краси Великия Балкан. Какво е станало с сина ви? Катастрофираха, но крайният резултат беше все пак не трагичен. Всичко мина добре и решихме да направим един такъв, така наречен курбан, ние го казваме. Разкажете на нашите хора, защо избрахте точно това място? Вие така хубаво го разказвахте преди малко. Да, това място е, според мен, с чудесно местенце в Балкана, отдалечено от населеното място, но тук идват много хора, смятайки, че въздухът е чудесен, че природата е безкрайно красива тук. И е така, отбивайки се тук, направих първо една пейчица, а тя се прерасна в един параклис, който пък
си струва да бъде на това място. Със собствените ръце ли го направихте или платихте за това? Не, само с собствен труд. Иконата, кръста? Иконите и кръста са мое дело също. Разбира се, не без помощта на всички съседи, които живеят в вилите в тази местност. Да. И хората от цялото, разбира се. Как да го наричаме за в бъдеще този Параклис? Параклис реших да се казва Рождество Христово, имайки в предвид 2000-та година от рождението на Христос. Молим се, Господи, помилуй. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющи се на Тя да не погибнем, но святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, Божия църкви за съединението на всички, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За висърски народ, за христолюбивото наше воинство, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За това се съединението на плата, да отвлетува църквица в българскому народу. Освещаването на храма извърши негово преосвещенство митрополит Неофит. Присъстваха множество хора, както от селото, така и летовници. Ваше преосвещенство, как ще коментирате днешното събитие, откриването на този Параклис в нашето твърде прагматично време напоследък? Именно за това е чудо. Защото хем времето е прагматично от една страна, а от друга страна имаме творчество на духа. Прагматичното трябва да се благославя от духовното. Защото както човек е създаден от тяло и душа, така и в своя живот той трябва да отделя внимание както на тялото си, така и на душата си. Това място е място на душата, място на духа и тук който и да се отбие в тази прекрасна красота, Божия красота, бих казал, наоколо, той не може да не обърне внимание на кръста Господен. Кръста се налага в стилистиката на този Параклис. Припомнете ни значението на християнския кръст. Кръстът е знамение на християнина. Това е неговото победно знаме. Това е неговата вяра. Защото спомняме си словата на светия апостол Павел, който казва, че кръстът за нас, които се спасяваме, е сила Божия. А е страшен за онези, които гинат. Ние не искаме никой да погине на кръста. Както на времето на кръста са били наказвани с най-тежкото наказание престъпниците по време на Римската империя. От християнски дни, откакто Господ Исус Христос освети това оръдие на смъртта, Той със своето присъствие на Него и със своите спасителни страдания го направи оръжие на мира и знаме на непобедимост. Непобедим борец остава всеки християнин срещу злото в света, срещу своите лоши привички, срещу
недобрите отношения в всяко общество, той просто свети с светлината на кръста, както от кръста е светил самия Господ Исус Христос като светлина на света. Благодаря ви. Благодаря ви. Уважаеми зрители, когато минете през Чифлик, недалеко от басейна, отидете в местността Козещица. Вижте този параклис, построен от Антон Димитров, и запалете и свещица.